Вижте, аз не харесвам Даниел по никакъв повод. В смисъл, за мен това момиче, ако искаш да стигнеш до тежки депресивни състояния, ами бъди като Дани, защото Дани, че Мартин е много интелигентен играч, защото той е попил нещо женско. Мъжът трябва да има женска енергия. Аз познавам Даниела и Дани обича да готви. Това, което тя показва е маска. В книгата и схемата, по която ти даже виж, че стоиш така. Това просто така случайно за това. Тя стои така, тя прави пистолет. Косара, това беше изключително неуважително. Пореден епизод Чакал с Ясмин Кирова, пореден и последен обзор. Сега ще направим анализ на цялостно на Ергенът, но най-вече на финала. Поканили сме си супер подходящ гост за това нещо. Добре дошла, Алекс Гърдева отново. Здравейте, много се радвам, че съм тук с вас отново. Да разнищиме този Ерген, тези трима Ергени по-точно и тези момичета, красиви. Специално си ни ти тук като щях да кажа като победител от сезон 1, емблематично, обаче ти си моралният победител, нали така? Да, точно така. И като човек излязъл с най-много позитиви от сезона. Всъщност смятам, че съм човека излязъл с най-много позитиви от всички сезони като цяло, защото аз нямах никакви последователи, когато започнах. Мисля, че никой още не е достигнал последователите, които аз успях да набера след Ергенът. Да, между другото, ти доколко успя да направиш 100 и нещо, нали? 125, сега са ми паднали тези години, но 125. Да, то масово. Аз имах 2, мисля, че. Да, съответно те отследват хората, които са те следвали заради Ергена и те съответно си изчезват през години. Да, което според мен е абсолютно нормално. Да, между другото сега вече е по-трудно някой да ги натрупа тия последователи. Доста по-трудно. Аз виждам и хора, които тръгват примерно с 30-40 и не могат да стигнат 80, което аз за един ден го направих, спомням, когато отказах Роза, този финал, който аз мислих, че ще ми изиграе лоша шега, всъщност той ми изигра доста добра роля в моя живот като цяло. Да, ти реално си първият човек отказал Роза в Ергенът и може би това да е нещо, което е накарало хората да искат да те последват и да следят и да чуеш какво говориш. Защото показах, че не всичко е на всяка цена, според мен, и че ние трябва да уважаваме себе си като жени, защото аз имах причина да откажа тази роля, тази Роза. Не играех роли, това исках да кажа, защото тук видях човек, който отказа Роза, която беше супер роля през цялото време, нали, в този сезон. За кое визираш? За Косара. Това беше изключително неуважително. Ти си отишъл там да дадеш от себе си, а не само да изискваш. Тук пак се показаха модели, които аз просто не адмирирам в жените. Ясминче, покрий нещо, само че записвам нещо важно. Не знам какво да кажа, защото този сезон видяхме много отказани рози, не само при Косара. И като цяло видяхме една много различна вселена на Ергена, защото примерно при вашите сезони беше, нали, всяка жена иска този Ерген, деца вика да го спечели, но почти всички на всяка цена. Тук вече виждаме наистина жените да имат този избор и по-голямата част от тях си бяха напълно, как да кажа, искрени, такива, не ми харесва този Ерген. Не го искам, ще си ходя. Примерно, и не показваха интерес. Докато имам чувство, че в предишните сезони малко дори играха роля, че толкова много харесват Ергена, само и само за да продължат напред. Според мен тук има огромна роля, ще бъда абсолютно искрена, разбира се, както обикновено, самите продуценти, защото продуцентът е друг, то се личи от 8 км. Нали, тук имат и редакторите роля. Тук ти дават право. Там примерно представи си когато ролята на един психолог в живота ти. Това са и редакторите там в тази затворена среда. Те те напътват да бъдеш себе си, да играеш роля и това се случва, защото ти си представи, че това е един затворен кръг, социален кръг. И там просто те леко побутват какво да направиш, така че това е ролята. Със сигурност не идва от самите момичета. Издават ти някакви неща, подхвърлят ти нещо, подхвърлят ти, казват ти кое уж е правилно. Нали, манипулацията на целия този социален експеримент е точно това, редакторите в предаването и който се повлияе, който не. Даже не е леко. Има някои редактори, които не те побутват леко, ами директно се опитват да ти сложат думи в устата. Те има момичета, които, нали, говоря за при нас, че са момичета, които даже цитират
Сигурна съм. Ами ти като го позволяваш, нали, пак ще кажа, не е този, който яде или този, който прави баницата. В крайна сметка... Може би в началото, когато някой е неопитен и влиза в реалити, първите дни може да успяват леко да го манипулират. И вече оттам нататък си зависи от човека. Дали ще го позволява това нещо. Поне при мен, първите няколко дни, да кажем първите 2-3 дни, аз усещах така как се опитва да ме манипулира и дори успяваше редакторката ми. И в един момент се издразних вече супер много и им казах, че няма как да стане това нещо. Обаче съм сигурен, че има хора, които не си отстояват това нещо и да искат да си говорят това, което те мислят, а ми слушат директно какво им се подава. А не мислиш, че този сезон на Ергена почти, как да кажа, момичетата не се подаваха толкова много на тия манипулации, които на мен ми се стори, че този сезон бяха наистина, в смисъл, ако искат да останат, правят каквото искат, в смисъл съответно редакторите, но ако не искат да останат, се дърпат се едно. Няма такова нещо в телевизията и в такова скъпо предаване. Няма, всеки си има образ. Там всеки отива с психопрофил, никой няма да ти го позволи. Всяка от тях може да развие себе си много повече и към добро, и към лошо. Както всички ние, които сме участвали, смятам, в реалити предаване, защото там е такава среда, че ти можеш да покажеш всичките си страни, дори тези, които не познаваш. Тоест, примерно, Косара, като се дърпа, примерно, тя постоянно се дърпаше на той и на оня, това е все едно те го позволяват това нещо. Не, да си от нея, по принцип. Да, но не се опитва да я манипулират, я го хареса той Арген, така. Не се знае. Тук не се знае, но това дърпането, то си е от нея. Той личи на аурата, че си е такъв тип жена. И те, примерно сега момичетата, които в този сезон се дърпат, имат вече примери от предните сезони, в които момичета, които се дърпат, ето, примерно в случая Алекс, тя си тръгна, не прие Роза и получи супер много позитиви. И може би те сега момичетата по някакъв начин да се опитват да подражават на това нещо, защото са видели, че има позитив в тази работа. Тук не съм съгласна, защото Алекс не се дърпаше. В смисъл, тя напротив, държеше се много мило през цялото време, до последно, до ситуацията, която нея дет се казва, отврати. И тя в тая ситуация предприе този ход. Тоест не е било тя през цялото време да му се дърпа и не те искам, не ме занимава и накрая да си тръгне. Да, аз го по-скоро беше шокиращо това, че ти си тръгваш заради тази ситуация. Защото аз просто защитих себе си. В случая нашия сезон за мен, гледайки всички други сезони, беше най-естествен. Защото наистина нещата ни идваха отвътре. Ние не знаехме кое ще се хареса и кое не. Ние правихме това, което чувствахме. Затова за мен по-добър от нашия сезон няма да има, защото вече всичко друго е в този повърхностен свят. Няма кой да ми обясни, че там хода да търсят любов. Всичко друго е роля, искаш да кажеш. Роля, която даже те не осъзнават, че играят. Но осъзнатата роля е най-лошата роля. Защото ето Дани е в роля, ма тя много добре знае какво играе. Тя го знае. Разбира се, не съм сигурна дали е готова да плати цената на това каква роля играе, но тя играе роля. Аз познавам Даниела и Дани обича да готви. Това, което тя показва е маска. Познавам я от много давна. И ви казвам, че това момиче не е такова, нали, че тя си има своите материални травми, тя си ги има. Но не е такъв човек. Аз нищо не върша, аз напротив. Аз не я познавам като такъв човек. Искаш да кажеш, че е провокатор. Не, смятам, че е образ. Смятам, че тя гони един образ, който в моите очи не е правилен. И това също няма да го скрия. Но гони образ и тя си седи зад него. Но е осъзнат образ. Докато има момичета вътре, които нямат идея в какъв образ влизат, само и само, нали, за да се харесат. А наистина ли смяташ, че никой от момичетата не влиза наистина за любов? Не, никой. По-интелигентните и осъзнати момичета не влизат само по любов. Иначе някой момиче с ментален проблем може и да влиза. Тя може би го казва от гледна точка на професионализъм. Сигурно. На всичко. Не само на професионализъм, а на реалист, човек-реалист, който ти отиваш в телевизионно предаване с 22 жени да търсиш само любов. Това звучи нереално и илюзорно.
Нали, да бъдем честни със себе си. Кой човек, който има някакво адекватно мислене и знае какво ние имаме потребност от мъжа или жената до нас, ще влезе да търси там любов. Не е изключено да намериш любов. Ти можеш там да преживееш такива неща, които в живота си никога няма да преживееш и да срещнеш една хубава любов. Но това не означава, че ти влизаш заради това там. Освен ако, нали, не си реален в света, който ни заобикаля. Имам предвид да не си реален в света, който ни заобикаля. А така, както ги анализираш, кое от момичетата според теб влиза изцяло, то няма как да е изцяло, но предимно за любов? Ами, може би тип като Роси. И аз за нея се сетих. Да, такъв тип момичета, които са по-отдадени в партньорството. Като казвам, те им определят повече от състоянието. Човек, който е насочен навън, кариерно, нали, да се развива, са по-мислещите хора, по-тези хора, които не влагат целия си живот в партньорството, което за мен лично е правилно. Защото партньорството е една част от нас. Не всичко около нас. И когато ние залитнеме, нали, в този е моят живот, ние забравяме за себе си. Тогава ние не даваме пълния си потенциал на мъжа или на жената, който всеки един от нас има нужда от пълния потенциал. Чакай, ти каза Роси. На мен веднага, като чуя този въпрос, който момичета влиза за любов, ми изниква в главата Клаудия. Не знам защо. Вие какво смятате? Клаудия влиза ли? И тя също, да. Да, просто сега от последните епизоди я няма. И, да, такъв тип. Те с Роси са еднотипни. Да, между другото. Те нямат... не баш еднотип, няма... Не еднотипни като визия, като възприятие. Нали, Клаудия има своите по-такива характерни изразени черти, докато Роси ги няма толкова много. Но говориме като аура. Забелязвате ли как Клаудия сега, ако сте гледали интервютата след Ергена и като цяло още финала, нали, след като той ѝ отказа, тя там интервюто, което даваше, като цяло тя ми изглежда бясна. Един човек да е бесен, значи е вкарал чувства в това нещо. Тоест тя имала чувства към него и се чувства супер измамена. На мен ми изглежда искрено бясна. И на мен, и тя и Роси е. Да, защото нямат реална представа за това, което ги очаква там. Защото всеки един човек, когато влиза в едно такова предаване, трябва да си притегли минусите и плюсовете в това, което може да му случи и да бъде готов за това нещо. Аз бях готова абсолютно по всяко време да ми откаже Роза, защото им реална представа и това, че аз имам хубаво самочувствие за себе си, но че всеки трябва да ме харесва. Абсолютно. Аз бях абсолютно готова той да ми откаже Роза по всяко време. Много от момичетата там спрямо егото си не са готови за това нещо. Те смятат, че те са топ. Да, ти си топ за твоя мъж, ти не си топ за всеки мъж. И тук идва его, идват много такива личностни проблеми в хората, които се личат в моите очи се личат много. Не ми изглежда за Клаудия това, което каза, чак да е бясна, по-скоро ми изглежда като... Бясна е. Не, по-скоро ми изглежда като разочарована, която не иска повече никога да има нищо общо. Не е така, защото вижте как в Ергена беше супер усмихната, супер приветлива една такава и изведнъж стана интервюта е така. Буквално stone face. В смисъл супер, изглеждаме на мен супер ядосана от цялата ситуация. Изглеждаме, как да кажа, че се е почувствала подлъгана някакси. Тя наистина е вярвала в това нещо, поне така ми изглежда на мен. Вярвала е, че той наистина има чувства и сега като го гледа на екран, даже според мен е още по-бясна, защото на екран се струва по-голяма маска. Има ли реална представа? Той си канише две момичета през цялото време и от 100 км се личеш, че той има предпочитание към две момичета. Как може ти да си някъде там в общото и да си бясна за нещо? Това е значи тя си създава илюзия за себе си. Тя трябва да е бясна на себе си, не на това момче. Защото той през цялото време показваше предпочитания към две момичета. Най-вероятно, наистина, може и да е бясна или по-скоро да е наранено егото и да си е бясна на себе си. Да, може и така да е, но по-скоро ми изглежда ядосана на него, защото го изкоментира лошо на няколко пъти. Така ли какво казва? Да,
сега не мога да се сетя точно Накратко какъв и горе-долу. беше финала, но че все едно той ще съжалява, че не е бил искрен, че някакви такива неща общо взето, но го каза с някакъв такъв доста груб тон. Ти не се ли сещаш финала, когато си тръгваше тя как застана на едно интервю и той така ще съжалява, той е рекла. Интервю. Имаш предвид на синхрон. Да, на синхрон. Може да е Но той казала беше нещо. по-различен синхрон, защото беше на някакъв уау фон и там, не знам. С някаква музичка, Да, сигурно. с някаква тъжна. музичка, да, тъжна. Малко като от филм, все едно беше изкарано. Но да, като цяло, искаш да обсъдим това с... Между другото, сега се върти в TikTok едно видео на Клаудия, където казва, че Ивет веднага след като тя е излязла и е писала да й върне 100 лева и тя реагира такава... Щом са ти толкова важни тия 100 лева, отдолу хората ти казвам, супер хейт хвърляха върху нея. Имаше супер много гледания това видео, може би над половин милион. А коя е тази Ивет? Ивет е тази една висока с черна коса, където сещаш ли се? Да, хубавка такава с хубаво телце. Да, тя, нали, реално веднага след като Клаудия е излезнала с едно и е поискала да й върне 100 лева. Които я дала там в предаването. Да, там в предаването и тя, нали, Клаудия сено я реагира с ако толкова вече не можеш без тия 100 лева, пиши на майка ми, тя ще ги даде. Нещо е такова. И хората много остро реагираха, се едно, тя да не ти е длъжна, тия 100 лева за нея може са много, нали. В смисъл беше някакъв супер негативен отзвук на това, на този кратък отказ в TikTok. Защото това е нещо лично. Някой момичето наистина може да има нужда. То е за хейт. Ти искаш да изпъкнеш, някой е направил нещо добро за теб и ти искаш да изпъкнеш. Това е наглостта в България. Някой ти помага. Няма значение дали ти помага с 5 лева или ти помага с 2 лева или ти помага с 100. И ти накрая искаш да го накараш чувства неудобно, че той ти е помогнал. Чакайте супер нагло. Възможно ли е нещо ние да бъркаме, защото те в предаването мислят, че нямат пари? За какво да не, имат като пари? Като излязат някакви визи за някакви цигари. Тя разкаже, че даже той Тоджаров реагира с за какво са ви пари в Ергена? И тя, нали, разказа, че са си купували цигари с някакви визи и тя си едно е била услужила за цигари, нещо такова. Не е свързано с... Дали пак да не е някакъв бас, нещо са се хванали и просто тя да не си е дала парите за баса? Не, тя каза, че е за цигари, че е с нейната виза, май е купила с нейната виза. Пътуване, точно така може да е в самолетите, защото пътуват заедно. Нали, възможно е там някъде просто да я дала, но не прави чест да прави TikTok видео, толкова ли няма контент, който да дадеш, че трябва да използваш. Всъщност мислиш, видеото си е от Тоджаров и от Неделчо. Това видео е изрязано от подкаст и най-вероятно не си го е направила. Някой го е изрязал и го е пуснал. Да, някой го е изрязал, тя го каза в подкаста. Аз помислих, че си е направил видео, което вече ми се изглеждаше много... Той в подкаст също не е много окей да се говорят такива лични взаимоотношения, ама щом те така си преценили. Аз не съм запознат изобщо с случката. Излезе ми това видео, ама не го е загледах. Да. Аз го загледах, просто защото видях, че има супер много коментари. Викам, леле, какво толкова коментират и затова се загледах. Да, аз помислих, че е направила видео, което вече, нали, изглежда по различен начин. Не, в подкаста си го каза, те го бяха изрязали точно тази част, така, доста кратка. Има момичета, които имат бифове сега една с друга. Да, сега разбираме, че имат някакви бифове. Не съм изненадана. Жени. Също да събереш жени на едно място, резултата някак всички заживели. Съм останал с впечатление, че повечето се харесват и са обединени да не харесват Даниела. Което не е окей. Виж, аз не харесвам Даниел по никакъв повод. В смисъл, за мен това момиче не дава нищо. Тя дава как да свалим един мъж. Един мъж може да бъде много лесно свален. По много начини. По много начини. Това нещо, тя го прави все едно е по-специално. Другите не се кефа. Но това да се обединяваме срещу един човек на мен не ме кефи. В смисъл, колкото и минуси да има той, какво им пречи? В смисъл, никой на никой не пречи. Алекс ти май беше в същата ситуация. Те се обединяваха всички срещу тебе. Да, при мен просто не беше по такъв начин. Не беше така. В случая те се обединиха срещу нея, защото той я харесваше много. Да. И това ги дразни. Нали? Защото той има право да харесва и по-малко от тях и повече от тях. Разбирате ли? Това е неговия вкус. Тя не е отговорна, че той я харесва. Той харесва това. То на него трябва да му се сърдат, не на нея. По принцип. Кой ще се сърди на Ергена? Аз лично, ако видя, примерно, ако аз имам някакво мнение за себе си, имам някакво усещане за себе си и той хареса абсолютно противоположно на мен,
Аз ще си кажа, аз няма да се разсърда, просто ще кажа, този човек не е за мен, ние някакво да делим, ние някакво си говорим, примерно. И ще стана с високо дигната глава и ще си тръгна. Абсолютно, обаче някакси сега, примерно на Даниела, цялостното представяне в Ергена, всички неща, които каза, целият образ и цялото това нещо предизвика два вида реакции. Момичета, които тайно и се кефят, които няма да застанат в социалните мрежи да кажат, аз си се кефя, но тайничко и се кефят, тайничко ще изземат книгата, тайничко ще я прочитат и тайничко ще прилагат нейните тактики. И другата част от аудиторията, които буквално и се подиграват, смеят се на това, което прави, виждат, че това работи, но все пак се смеят и се подиграват, защото това за тях не е правилно и те никога не биха го направили. Обаче, сега ти покажа една нова реклама. Много държах, затова ти я скриншотнах преди малко. Реклама ли? Кефът ти се според мен повечето хора. На банка. Да, това е направено с AI. Кредит, да. И много наподобява Мартин и Даниела и те... Това, между другото, не знам дали могат да го използват. Защото да не могат, защото това не са те, да. Да, не са те. Могат. Не са те. Ясмин, че го покажи тук в нашата камера, да го сложим после. Това, нали знаете каква реклама е за... Това е брутална реклама. Това имаше супер много коментари, супер много лайкове, през поделяне. Аз го видях на няколко места даже. И какво искаш да кажеш за тази реклама? Че хората с тази подигравка се едно започват да го използват дори за монетизация. Виж какво става. Ако не се получи с Ергена, валидираме те с потребителски кредит от 60 000 лева. Това е скандално, направо. То е много дълбока тази тема, защото... Просто хората хващат тренда и те не, че се подиграват, ами знаят, че това ще хване окото. Виж сега, ние сега в момента с вас правим безплатна реклама на тези. Да. Защото само с това, че го коментираме и го показваме. Абсолютно съм съгласна. Това е най-добрата реклама, обсъждането на нещо. Да, но тези два вида хора, вижте, на Дани има защо да и се кефат някои хора. Но зависи какво искаш в този живот. Къде искаш да стигнеш? Ако искаш да стигнеш до... тежки депресивни състояния, бъди като Дани, защото Дани, не е факт, защото вие си мислите, че материята и Дани си го мисли, че това не я прави повече от другите хора. Ето, вижте ме, аз искам да карам най-скъпта, ако аз искам да храня егото си. Повярвайте ми, това в един момент от живота, когато всичко загуби значение, това няма да те топли, това няма да те храни. Тук вече трябва да се разделят на хора, които осъзнават, не да я съдат. Защото аз също бих си взела пък от Дани някои работи. Въпреки, че наистина не адмирирам поведението. На мен тази жена, ако аз бях мъж, нямаше да ми е никакъв таргет. Но аз като мъж, ако бях мъж или като жена, каквато съм, аз има какво да си взема от нея. Първо ако бях мъж, да си дам обратна връзка как жените манипулират, нали, ако имам тук нещо, което функционира, разбира се. Като жена ще си взема някое друго трикче, да кажем, тя с цената на всичко изиска своето. И вижте, че и се получава перфектно. И това също, има много малки неща, но като образ за Дани, аз не съм съгласна, защото аз, за разлика от нея, аз мога да видя малко по-далече. И това, за което тя се бори, е пълна нула. И хората, докато не го разберат, ще седат в едни балони, в които чакат нещо и когато го получат, че чакат друго нещо и така ще водят постоянна битка. Усещането на смирение е това, което ние искаме. Не е нова кола. Вижте ме, аз съм най. Не си най. Винаги ще има по-най. И това е нещо нормално, това е света и ние трябва да го приемем. Тогава ще имаме онзи мир, в който ние искаме да живеем, а не да продаваме физиологията, физиката си за нещо. Добре, не смяташ ли, че тя тръгна в един образ и след това вече накрая, когато спечели Мартин, сега при нас искам да изкоментираме ситуацията в колата, защото на мен ми направи много грозно впечатление специално ситуацията в колата. Това с кафето? Да, това дали беше провокация от нейна страна, много ми е интересно, дали тя го направи нарочно, дали осъзнаваше, че това ще се реагира много остро от аудиторията. Това ми е много интересно, тя дали го е казала с
с цел. Това ме е интересно, защото тя имам чувство, че през цялото време има някаква цел в нейните думи. Имаше ли тогава цел, след като първо така миличко се държеше извън железо колата? Ма как бяла кожа? Ма как? Аз само циганите вика карат кола с бяла кожа вътре. Сещаш ли си за коя ситуация говоря? Да, тя тогава по-скоро беше добре, че базика да си каже истината, ма що да е провокация. Конкретно за това ли визираш? За кожата или цялостната ситуация в колата? Да, и мрънкането за кафето и това онова. Защото видях коментари на жени отдолу, които й казват, ако ти правеше това, което ти се едно учиш момичетата в книгата и действаше по книгата и така нататък. Явно жени, които бяха чели книгата, бяха и казали, ти трябваше да намериш начин да го накараш да ти даде кафе, без да се държиш по този начин. И всичко щеше да е наред. Смисъл, още в хотела да му кажеш, моля те, не искам да тръгваме без кафе, не се чувствам окей, нали, така и така и така. Той, ако искаше, щеше да ти се едно намери от някъде и да тръгнете спокойни и да не мрънкаш цял ден. Айде, нека Алекс да каже и после аз ще се включа. Според мен Дани има сериозен проблем с това да й се каза постоянно ти си важна, ти си важна. Това е детска травма, която тя трябва да излекува. Защото иначе колкото и книги да напишеш на ниво ум, на ниво чувство, ти не можеш да ги изпълниш никога. И това е една книга, която ти няма какво да дадеш, защото ума е страхът в нашия живот. Тя има цел, тя иска да манипулира чрез книгата. Това е разликата. Тя, ако имаше смирение вътре в нея, тя щеше да покаже точно това, което пише, нали така. Според мен не беше провокация, според мен тя иска да докаже на този мъж, ти трябва да се държиш така с мен. Да му покаже, че тя е учителката, тя е тази, която е повече, тя знае какво иска и тя ще го получи. Точно там е проблема на Даниела, според мен в моите очи, че тя постоянно, тя няма собствената валидация, която нарича към себе си и я търси от странично място. И тя каквото и един мъж да направи за нея, тя няма да никога да е доволна. И ще иска и още, и още, и още. И той, ако не е внимание, ще трябва да са пари, ако не са пари, ще трябва да са кафе, ако не е кафе, ще трябва нещо друго. И това го има голям процент от жените, защото валидацията не е външен фактор. Валидацията е вътрешен фактор. Аз заслужавам това кафе. Ако аз заслужавам това кафе, аз няма да го изисквам от него. Аз ще отида, ще намеря кафе, ще отида, ще пия, защото аз ще обърна внимание на себе си. И аз няма да приемам това, че той не идва да ми донесе кафе веднага, като стане, защото човек си няма личност и собствени нужди. И когато той не ги запълни, аз да обвинявам него. Това е изключителен червен флаг, където ние обичаме да казваме, че човека има вътрешни проблеми. Дани има вътрешни проблеми и то се вижда от много далеч. И тя изисква от мъжа да й дава, да й потушава бурите вътре в нея, а тя какво прави с него? Украшение. Нали? Дани ще привлича до живот токсични мъже. Ако тя не бръкне вътре в себе си. Защото тя ще вика към себе си мъже, които искат да се доказват, които имат нестабилни емоционални състояния. Ама тя в същото време иска и да властва над тях, тя да ги доминира. А пък, примерно, виж сега, точно така, сега като е с Мартин и не се получава и те затова са двата остри камъка. Но това, което исках да кажа за тази ситуация конкретно с кафето, аз за тази ситуация съм напълно сякаш съгласен, че масово жените бихте реагирали така. Вие по принцип... Примерно, представи си, ти тръгваш. Аз никакъв шанс. Как никакъв шанс? Абсолютно за тебе никакъв шанс. Да кажем, че кафето ти е важно сутрин. Има много жени, не само жени, и мъже. И тя опява на Мартин, от него зависи той да спре някъде и да вземат кафе. И видимо в тази ситуация тя казва, че от 2-3 часа тя му говори да спре да вземе кафе и той не спира. Това зависи реално от него, не от нея, защото той е шофьора. Ама цялата ситуация, така казано, да, всяка жена, ако ти каже, нали, може ли да отиваме да спреш тук, нали се, че той да не спира, има някаква причина. Тя го издразнила с тапицерията, с това. И той вече е издразнен, че не иска да й достави удоволствие. Той не иска да става на нейното, защото той вече се чувства в битка. И той иска да докаже, че той също може да решава какво да се случва. Да. Но нека споменем, че важно е да споменем, че Мартин всъщност и каза, че аз не съм виновен, че машината в хотела беше развалена. Той го каза това нещо. Явно е имало ситуация в хотела,
в която той е искал да й вземе кафе, но машината е била развалена. Чули го това, как да, го каза? Да. Каза и реално, аз ли съм виновен, че машината беше развалена в хотела? Да, ама после са минали през още 20 такива мини шопчета за кафета, сигурно, и той не е спрял. Но както Алекс каза, най-вероятно той е бил издразнен от нещо. В битка вече, то няма вече, как. Да, те вече състезават един с друг. Това, което него сякаш много го издразни, той дори си го каза на синхрон, че мъжете много мразят жената да им пипа копчетата на колата. И тя нещо там е пипала. И това според мен пък е прекалено крайно той да се издразни толкова много, но един смирен всички мъж мъже няма. се дразнят. Няма един смирен мъж, който усеща, че това е неговата жена. Той няма да се издразни за такова нещо. Ще се издразни всеки един мъж, но никой няма да... смирен. Това е. Не, мъжете не трябва да реагираме така, въпреки че със сигурност ще се издразни мъжа, ако тя му бара нещо копчетата там по колата, той си е нагласил. Всички се дразнят, дори да не го показват. Да, но просто той явно пък много се е издразнил и си го показва. И тук показва това, че те двамата са много остри характери, той трябва да доминира във връзката, тя за нея си трябва да доминира и няма как да се случи между тях. Ма токсичност, той такива жени харесва, в същото време не им позволява, защото нали се... Ма това се нарича токсичност и омагиосен кръг. Ти хем те привлича това, което ти нямаш потребност от него и няма да го позволиш, пък хем и то вече стават някакви бури в тебе. Токсичност. Мартин има нужда да отиде да излекува това, тази нужда да се доказва, защото тогава ще допусне, защото той има много добродетели, ще допусне едно момиче, което да се грижи за него, защото в неговото вътрешно дете има нужда от грижа. Но докато не изчисти тези вътрешни модели, че трябва да се доказва на някой и то на кого? На една жена, която е смирена, ти не трябва да й се доказваш. Ти трябва да й даваш любов, трябва да й даваш някакво внимание, трябва да й даваш неща, които Мартин в момента, в който жената му го даде, той се отдръпва, защото е токсичен сам за себе си. И затова добри момичета при него няма начин. Той ще си взема от тях, ще знае, че те са прекрасни жени, но няма да има потребността да им показва нещо, защото те са му вързани в кърпа. Но той май е доволен от това, че той май му харесва да се доказва. И не мисля, че изпитва някаква нужда да се променя или да променя начина си на живот или... Всеки човек има нужда да бъде споделен и взаимен. Това, че неговите щупени модели показват друго в поведението му, дори в изказа му, защото той вчера каза нещо изключително токсично. Аз ако не е най-лоша, няма да я избера. Нещо такова каза, нали? Трябва да е много лоша, за да ми направи впечатление, значи е моя. Ма ти, това не е потребността на душата, това е потребността на егото, аз да се докажа, това е потребността на щупения модел в него, но вътре в него има и едно здраво аз, което иска онази сплотеност, онази взаимност и онази истинност, който Мартин няма как да получи с тази токсичност, защото търси жени като Даниела. А всъщност той не може да си ги позволи, защото егото му не може да си го позволи. Той по-скоро казваше, точно това му беше контекста, че ако не са се карали с Даниела и не са имали такива спречкания и сблъсквания на характери, е нямало да бъде тя. Да, тоест той си харесва такива жени, с които да се сблъскват. Тя да се опитва да е над него, той да е над него, но както ти казваш, на него това в един момент спира да му харесва. Той иска да е над тях, но такава жена се е избрал, която и тя иска да е над него. Щупено магиосен кръг, в който тук има нещо, което не е както трябва вътре в нас. Той затова има, нали, обича чашката, обича да излиза, обича да е между хора, защото той иска постоянна валидация. Аз ставам, аз съм супер, аз съм най-добрия, но това нещо вътрешно на него не му доставя онова, от което наистина има потребност. И той се бие между чувства, емоции, ум, его и там стават вече зависимости. Като алкохол, казино, наркотици, всякакви такива неща. Жени, защото жените също са зависимост. Нали, енергийните зависимости между хората, дали е жена, дали е мъж. На него му личи, че той не има зависимости. Една или друга зависимост той има. Аз в първите епизоди на подкаста, нали, гледайки, четейки статии за него и Емануела, за него и Мартина, имаше някакви всякакви статии,
се заблудих малко от жълтите медии и начина, по който го показваха там. Но сега това е нещо, което виждам в сезона и продължавам да виждам и след Ергена. На мен ми се струва, че Мартин не е типа човек, който дълго време би бил влюбен в една жена и дълго време би се задържал в една жена, каквото и да е, едно каквото и да му предлага тази жена. Затова съм вече сигурна, че не е влюбен в Емануела, в Даниела не е влюбен. Като цяло, според мен, и в Йоана не е влюбен, според мен той просто дълго време не може да си задържи чувствата към една жена и по-скоро при него не са и чувства, а по-скоро някакво като привличане, интерес, интересно му е, забавно му е. Точно така. Но в момента, в който му приключи цялото забавно, интересно нещо, ми се струва, че просто би предпочел да е сам. Да, истинността при Мартин липсва. Той има изключително много добродетели и съм сигурна и усещам някъде вътре в него, че той има потребност, но средата, възпитанието и неговите травми му пречат да се отдаде на истинност, на това, на пътя на душата, ще го нарека, на това, което наистина ще ни направи щастливи и смирени. Защото в битката, в която е той, в която може би ще продължи дълго време да бъде, той няма как да получи смирението, от което всеки един има нужда. Не той, всички ние. Но просто в филма, който той си е направил, надали ще се случи това нещо. И в годините ще се влошава. А сега не идва ли въпроса как така жените се влюбват точно в такъв тип мъже? И като цяло, ето, Емануела се е влюбила в Мартин. А Йоана, нали, приятелката му, доста по-малко от него на години, влюбена в него. Нали? Жените като че ли масово започват да харесват такъв тип мъже, които... Защото ние, за да може да се научиме, искаме да страдаме на подсъзнателно ниво. Ние си привикваме хора, които ни карат да страдаме, хора, които не ни обичат, хора, които не че ни обичат, не ни обичат чрез любов, а ни обичат чрез болка. Това е масово в момента. Хората обичат през болка. И ние се връзваме през болката, за да може да израснем нашата болка. Това е еволюцията. Това е. Ние, за съжаление, човеците, хората учим през болка. И тя ни привлича. Защото ако ми е спокойно, хубаво, мирно, аз ще се чувствам не на място, защото няма да съм сгрешила, няма да съм се научила от грешките си, няма да съм духовният човек, защото духовен човек, личност, се става чрез опитност, чрез грешки. Ние като не си ги позволяваме, се чувстваме заключени, затворени. И поради тази причина ни привлича болката. Аз на моите години, Вселена, моля те, не ме привлича никаква болка. Аз вече достатъчно съм си страдала, достатъчно съм си взела моите болки. Аз се нуждая от мирен, смирен, прекрасен мъж. Но аз вече на близо 40 години. Я питай старата Александра. Биеше се всякакви, само токсични хора я привличаха. Сега не е така. Но аз съм минала един много дълъг път, в който съм се научила от тези болки, които съм преживяла. Ето това е пътя на човека. Тоест, за да влезе в пътя си. Когато един човек стане по-емоционално зрял и спира да иска точно това нещо, да се гони с някой и да търси някой, който е токсичен, както ти казваш, и иска спокойствие. Да, но това е път, това не е години. Това е път, по който вървиш през тези години. Да. Не е възраст. Това е нещо, което ти обръщаш ли се към себе си в годините или не се обръщаш. Учиш ли се от грешките си или се опитваш да ги метеш под килима и те се превръщат в още по-големи проблеми и зависимост. Тогава, да, ти, както казваш, път. Какъв път трябва да има един мъж, в случая Мартин, за да почне да търси, да не търси примерно токсичното, а да търси по-сплотено спокойствие? Първо да почне да лекува вътрешното си дете. На 200% Мартин има голям проблем за вътрешното си дете, за да може да изчисти едни болки, които ще му освободят пространство, за да може да се обърне към ценностите. Мартин има ценности, но ги забравя. Ние, когато живееме в един кръг, представете, човека е социално животно. И когато човек е социално животно, заобикалящия свят му повлиява на реакциите, на мислите, на всичко. За зависимост от средата, в която живеем. И ако Мартин успее да излезе от омагьосания кръг, който сам си е създал, излекува детските си травми, пусне пространството, което там седи болка, защото детската травма е болка.
ти изчистиш това нещо и почнеш да се оглежда за нещата и чуваш истинските си потребности, а не да играеш на парфюмиран, егоцентричен всяка вечер в готини заведения, тогава ти ще успееш да се свържеш с онази здрава част от тебе, която вече привлича истинските ни потребности, които те са елементарни. Истинските ни потребности, тогава ще може да свържим онази истинска потребност като чувство с ума и вече да я превърнем в ценност. Нали, ето този процес, който тук що казах, липсва. И затова аз по някой път искам да си затворя очите и да отида на друга планета. Не, наистина, аз виждам толкова пошлост излишна, толкова фалш излишен. В момента това, което видяхме на екран, е, че то не е светска двойка, но в момента най-известната двойка в България, която гледаме по телевизията, в случая Мартин и Даниела, са двама души. В случая Даниела е готова да остави Мартин за всеки с по-дебел портфел и Мартин е готов да остави Даниела за всяка по-готина и красива, която му излезе на пътя. Което това... А те дават ли някакъв пример за известните хора в нашата държава, примерно и популярните хора в държавата? Това ли е примера, който трябва да гледаме на екран? Много съжалявам, че така излиза, но не е това примера, разбира се, който трябва да даваме. Но искам да кажа нещо, тук искам да защитя Мартин, защото Мартин е много добър играч. Много, и аз съм съгласна. Мартин, ако беше усетил истинност, от която аз съм убеден, че той има потребност, може би нещата ще се развият по съвсем различен начин. Мартин е много интелигентен играч. Много. Мартин осъзна коя е Даниела в момента, в който я допусна до себе си. Той я харесва, но знаеше, че тя играе и че тя има прекалено повърхностна визия за живота, която той, въпреки че се борише да я спечели, не иска в неговия живот, защото той има. Но това не го прави щастлив. И някъде там Даниела загуби Мартин. И той почна да си играе неговата игра. Защото той е много добър играч. Това вече към края, нали? Да, според мен Мартин му се промени погледа към нея. Той хем знаеше вече, че тя не е неговият човек, хем се беше отдал, защото вече беше предприел много крачки. Искаше да види до край докъде ще стигне. Но той вече се беше отказал. Мартин по погледа се отказа. Аз трябва да видя точно кога този човек наистина се отказа от нея. Аз ще ти кажа кога се отказа. Преди няколко епизода, аз даже гледайки този епизод съответния, му писах на Ники и му казах Мартин ще даде назад, казвам ти. И той вика, не е вярно, ще й предложи. Нали? Той предложи, но аз го усетих, кога той даде назад. Момента, в който в неговия поглед на синхрон се видя, че той вече знае, че тази жена не е за него и той вече знае, че тази връзка, приберат ли се в България, ще приключи. Ние го правим това, жените го правим това също в взаимоотношенията. Даже много повече го правите. Да, много. Аз това исках да кажа, защо казах, че Мартин е много интелигентен играч. Защото той е попил нещо женско. Мъжът трябва да има женска енергия. Тук не го обиждам, напротив. Правя му комплимент. Той е попил, може би, едно от най-важните женски качества в отношенията. И това е да бъдеш наблюдател, но да не си променяш поведението. Но тя го загуби, защото той нямаше нужда от това. И ето тук, според мен, Даниела, колкото и книга да напише, те ще са с усвояемост 0. Защото ти го загуби по пътя на това, което пишеш. Защото ти успя да го спечелиш, но това е като един празен балон. Не е балон пълен с цветя, с любов, с такъв просто празен балон, нищо. И затова за мен лично на нейните похвати и модели не играят. Играят на едно много повърхностно ниво, което няма да помогне на никой. Добре, а възможно ли е Даниела да е загубила Мартин, защото тя може би малко по малко да е показала истинската си същност, откакто са заживяли заедно. Защото аз това, което забелязвам, не знам, сега може би на тях им е приятно, те постоянно се шегуват, обаче през цялото време тя му е само и единствено навъпреки, откакто те са заедно. Тоест, те сядат Мартин, Даниела и момичетата нещо да си говорят и тя постоянно само му е навъпреки и прави някакви шеги, с които едва ли не се едно
е шега, ама леко да го злепостави. Аз съм повече от тебе. Да, аз съм повече от да, теб. до някъде нещо Виното такова. не ми харесва, има вкус на компот. Не, нямам предвид това за виното. Пак е обидно. Примерно, постоянно... Той те завел на вечеря. Окей, може би и това също включваме, но постоянно казах, постоянно с някакви шеги, където показва, че все едно не го подкрепя. И това всъщност е на шега, ма това може би и него малко, даже не малко, ами много да го е подразнило и в този момент той да разбере, примерно, каква е истинската и същност. Чакай, ти не смяташ ли, че ако излезеш с един мъж, ти като жена, нали да не питам Ники на тази тема, ако излезеш с един мъж на вечеря и ти е супер приятно да си говориш с него и ти е приятна неговата компания, ще те интересува ли и ще мрънкаш ли за всичко? Примерно виното, салфетките не са добре сгънати. Тия неща ще правят ли впечатление, ако мъжа отсреща ти е толкова приятно, защото аз го казвам като човек, нали, примерно аз сядам с мъжа до себе си и водим някаква комуникация, която ми е толкова приятна, че изобщо не ме интересува храната дали е вкусна или не е вкусна. Ако ми е приятна ситуация, нали, приятен човек, такова въобще няма да забележа, че вино има. Аз съм толкова отдадена да усещам енергията му и това как ме кара да се чувствам. Дори да не ми е толкова приятен. Интелигентната жена не трябва да обръща, защото мъжа той дава, когато се чувства оценен. Когато има, нали, истинския мъж, според мен, когато се чувства оценен, дава. Когато ти намираш постоянно някакви салфетки, вино, не както трябва, този мъж почва да се чувства зле. А ние не сме там, за да караме хората да се чувстват зле. Поне моята роля като жена смятам, че е такава. И това дори да не те харесвам, пак няма да накарам да се чувства зле. А тя за нещо за салфетките казала ли е, че това съм го изпуснал? Не, да го за пример просто, но добре, не, друго исках да ти кажа. Само да кажа аз. Това за виното имайте предвид, че е възможно редакторите да са им казали, защото те сега вече няма кой знае какво да дават от Мартин и Данила и да са им казали я сега дегустация на виното, изкажете мнение и тя просто казва, че не харесва. Не ми се вярва, но исках друго да ти кажа, защото ние толкова време обсъждахме някакви неща, които последните няколко епизода тотално се обърнаха, понеже ние обсъждахме колко епизода направихме? Сигурно 20 епизода направихме, обсъждайки Даниела, нещата, които пише в книгата и схемата, по която ти даже виж, че стоиш така. Това просто така случайно за това. Тя стои така, тя прави пистолет. Абе, и ти правиш пистолет, искаш тук да ни младеш. Не, идеята е, че тя в самата си книга толкова дълго време обсъждахме, че показва как да манипулираш един мъж и после да седнеш и да му изискваш точно какво ти искаш. Което какво виждаме в сега? Виждаме, че в началото работи да го спечелиш, работи да му заявиш, той да иска да ти се докаже и в един момент, и то много прекалено ранен момент, той се отдръпва. И това би работило при всеки мъж в живота. Абсолютно, наистина, който си мисли, че това работи за постоянно, това е абсолютна глупост. Същата работа е като сложиш едно хубаво деколте, имаш хубави гърди. Едно към едно с книгата й. Нали, защото това ще го дръпне, няма как. Вие мъжете, нали, ви харесват някакви форми, да кажем. Защото, да, книгата й е начин на поведение, но представи си от Алиекспрес човек, който няма тази енергия я вземе. Ще стане точно като тази Ферай. Едно към едно. Ще стане като Ферай, защото Ферай изглежда като Алиекспрес. Даниел от Алиекспрес. Разбираш ли? И ти една книга не може по никакъв начин да ти помогне ти да направиш нещо, което се казва вътре. Защото това е знание. Опитност е нещо друго. Опитност те кара да напишеш книгата. Енергията, която караш. Знанието, ти научаваш нещо, но ти като не е твоето и ти не можеш да го преобщиш. Тя Даниела не може да преобщи това, което пише в книгата. Ти какво говориш за някой друг? Защото пак ще ви кажа, това е тука. Това не е тука. Но вижте сега, даже дори това, което вие казвате, то е така, че явно работи, но за определен период от време и после вече губиш този човек, както примерно такъв пример се показва сега. Трябва да смениш стратегията според мен. Ами виж сега, тя пак... Малко духовно си трябва. Пак ще си постигне многото продажби най-вероятно на книгата, защото много момичета ще си кажат: ето аз виждам на нея къде е грешката, ще си взема книгата, ще си науча там работата докъдето трябва и после аз ще си променя стратегията в един момент, където виждам, че тя греши. Така че тя най-вероятно пак... Ники, моля те, това са толкова малко момичета, които ще могат да направят това цялото нещо, да не говорим, че и да могат да сменят стратегията. Това е толкова интелигентно, трябва да си на много високо интелигентно ниво. Но само да кажа нещо. Това, за което отишла, тя си го е постигнала.
Това е окей. Да спечели Ергена. Да, има хора, пак ще кажа, всеки един от нас може да си вземе нещо от книгата и да й продава, да купува, това е супер. Да, ни трябва да получи всичко това, което иска, за да види колко малко иска. Това е. Нека да получи цялата материя на света. Това са хубави неща. Купувайте я тази книга, вижте, че не работи за никой. Защото човек трябва да греши. Купувайте, щом това е вашето ниво. Въпрос тук е да не го правиме все едно, това е нещо за пример. Това е нещо необходимо. Грешката е нещо необходимо. Най-вероятно и втората и книга на Дани няма да има толкова правописни грешки. Спрямо грешката, която е допуснала. Има редактор, предпечат. Не може да имаш редактор на книгата и предпечат, да имаш толкова правописни грешки. Тя наистина няма редактор и предпечат, тази нейната книга. Това за мен е. Искам да ви кажа, че аз моите си ги изядох. Сега ще ти дадем даже и за коса, ще ти дадем. Това сега... Това е за тен, за кожа. Аз просто не трябва да има... фолио. Ако има... няма. Не трябва да има фолио. Да, това не мога да си го... Добре, аз ще го хапна. Да, като не да, не трябва да има. Добре, нека да кажем и за вас хора, че имаме промокод за красивата жена, Чакалкаст 20 за 20% отстъпка за тези хубави витаминки. И са много вкусни и са много полезни. Аз ги изядох миналия път много бързо. Така и така сме почнали, ще ти подаря и аз нещичко тук мое. Ето ти моята игра, стани реалити звезда. Как да не станеш реалити звезда? И даже си отиваме. Да, мачваш се. Да. Само може да погледна за какво. Можеш да погледнеш, да. Аз като една истинска реалити звезда. Да, много интересна игра, надявам се да харесваш настолни игри. Много. Добре, накратко ти презентирам. Съчетал съм няколко реалити формата в едно и влизаш в обувките на реалити звезди. Тоест имаш тук вътре Ергенът, Hell's Kitchen, Игри на волята, къщата на инфлуенсърите, ти навсякъде си участвала само в Игри на волята, не си. А пък ако не искаш да участваш, можеш да бъдеш и просто зрител. Имаме и зрителска карта. И играеш срещу продуцента, срещу шефовете на телевизиите, срещу останалите. И трябва да имаш добра стратегия, за да можеш да победиш. Настойните игри всъщност са ни помагат да бъдем по-сплотени и да си даваме реална представа какво ни заобикаля, така че играете на столни игри. Ще изигра с приятели. С колко човека може да се играе? От 2 до 10 максимум. От 2 до 10. Да, препоръчвам някъде към 5-6 е идеалната среда. 5-6 човека, страхотно, защото като са 10 пак е много яко, просто малко повече се изчаквате. Оставям и линк в описанието, ако някой иска да си поръча, стани реалити звезда. Говорихме си все още... Искаш ли помощ? Да. Дай. Да. Тук си трябва помощ. Искам да си ги хапна. Те ли са по-твърди да знаеш, защото имат животински колаген? Аз нямам проблем с животинския колаген. Евчето, ако беше тук, ще кажа, да? Добре, говорихме си все още за Мартин и Даниела. Защо се случи това нещо с предлагането на годеж и защо според вас те не го оценяват чак толкова много, за тях не е толкова важно? Финалните надписи? Финалните надписи са супер, ще ги обсъдим, защото и за тримата има по нещо. Скандално е. Защо те го приемат това нещо, годежния пръстен, като нещо, което можеш след 2-3 месеца да разтуриш цирка или в случая при тях след 3 дни, доколкото разбрахме? Защото е реалити. Не, за съжаление, виж, че всеки вече почна така да сключва брак. Така е. Тук ще се съглася. Не, защото ценностите и духовността ни почнаха да губят значение. Защото спряхме да казваме истинско да. Спряхме да виждаме ти наистина ли си моят човек? Аз искам ли да прекарам целия си живот с теб? Защото почнахме да ставаме фалшиви роли, а не личности. За това? Повечето хора, като че ми се струва, не говоря за Мартин и Даниела, защото тяхната ситуация е съвсем различна, но ми се струва, че хората в днешни са малко такива, Оля, биологичния ми часовник тик-така, аз съм на примерно 35, взимам който и да е първия срещнат по пътя, само и само да взема някой, само и само да си направя семейство. Не е окей това. Не е окей, аз съм истински пример за това нещо, че годините не са нещо, което може да ме спрат да вярвам, защото аз наистина търся взаимност. За съжаление, хората почнаха да слагат в критерии всеки.
не го приема такъв какъвто е. Той трябва да е образа, който аз виждам, за да застане до мен. Това, ако продължи да бъде така, ние ще продължим да не обичаме хората такива каквито са. Най-божествената любов, най-голямото смирение идва от това, те приемам такъв какъвто си. С твоите минуси, с твоите плюсове, но това е процес, който аз трябва да съм приел моите минуси. Хората бягат от отговорност от собствените си минуси и ги прехвърлят на другите хора. Аз съм човек, който смятам, че е по-добре да бъдеш сам, отколкото да живееш фалшив живот. Аз съм на 37 години и никога такова нещо, годините ми, това, че нямам деца, ще ме спрат да бъда в нещастие. Защото това нещастие го предаваме и по гените си. Защото ние носиме 7 поколения назад гените на нашите емоционалните гени. Говоря за преживявания. Ти представяш ли да живея, айде да кажем им 30 години до края на живота ми. 30 години в нещастие, защото аз трябва да имам семейство. Не, мерси, аз ще си продължа моите гени с това, което е. Човек, който работи върху себе си, не се чувства сам. Дори и сам да е. И двамата, между другото, говориха за семейство според вас. Мартин би ли искал да създава отново семейство, т.е. да има дете отново? Не. Мартин има семейство. Нали, той не е с тях, той си е свършил работата, да няма да му мисли. Ако той наистина почне да работи върху себе си, позволи на духовна жена да бъде в живота му, защото той трябва да й позволи, и се обърне към духовността и към себе си, е абсолютно възможно, защото той има потребност от сплотеност, която не е получил според мен никога. Но ако не успее да си го позволи, защото за да може да си го позволи един много дълъг път, не му трябва, за какво му е. Според мен, това, което казваш ти, е напълно така. Ако позволи, примерно, на жена, т.е. ако се влюби наистина в нея, той може би ще иска. Но ще го направи заради нея. Не само заради нея, защото това, което каза Даниела, за мен е много вярно. Сега ще го цитирам и после вие да си кажете мнението. Тя каза, ти много обичаш дискотеки, обаче според мен в един момент, когато ние станем едно семейство, ти ще искаш повече да прекарваш време с мен в къщи, отколкото в дискотеките. И според мен, наистина, ако един мъж се влюби много, наистина иска нещо много сериозно от тази жена, той наистина малко по малко това негово хоби, което то неговото е и хоби и работа, това да ходи по дискотеките. Хоби му е, въобще не е му е до работата. Да, повече да. Той си има кой да му работи. Ще му писне, ще почне наистина ще иска да си ходи при жената и при детето, и в случая, ако наистина се влюби в една жена, ще иска да има семейство. Аз сещам даже за супер нагледен пример за такава ситуация с хора, които са популярни в социалните мрежи. Това са Бачорски и Атанасия, защото те нали бяха направили на реалити предаване и малко си показаха така личния живот отвътре. И тогава си спомням, че бившата му жена разказваше как той почти не се е прибирал и постоянно е излизал, постоянно е пътувал и изобщо не е отделял време за тях, докато изведнъж, влюбвайки се в другата жена, нали, Атанасия, оставяйки си предишната, взимайки нея, изведнъж спира този начин на живот и започва да предпочита да стои в къщи повече, колкото да ходи по дискотеки. Да, точен пример. Разбира се, защото за да може това да се случи, жената трябва да ти дава смирение, като се прибираш. Тя трябва да те приеме такъв какъвто си, това, което казах преди малко. Да, аз съм човек, който ходи по дискотеки. Смирената жена ще го мине този период с теб и ти сам. То ще е твой вътреш порив, ти повече да не го правиш, защото ти нямаш потребност от това нещо, но искаш вътрешно някой да те приеме с болките ти. Аз хода там, защото лекувам нещо. Това е на подсъзнателно ниво. И аз съм това, аз имам нужда от това нещо, приеми го. И ако жената има силата в себе си да го приеме, това, да кажем, дискотеките, той ще спре много ясно, че ще спре със смиреност, заявявана от жената. Дани не притежава тези качества. Тя ги каза, но тя ги няма. Тя не е смирен човек. Тя ще ти каже, няма да ходиш там, нали, ще почнат битки. Ще почнат да се бият, както стане с кафето и всичко това. Когато има битка, няма как да има успех. Крайната цел е невъзможна. Ако крайната ти цел е, трябва да му дадеш любов, когато той най-много не я заслужава. И разбира се, отстрани трябва да бъде видяно от мъжа. Защото ако жената ти дава любов, когато ти най-малко я заслужаваш и ти го подценяваш, защото Мартин е човек, който може да го подцени, жената в този момент ще си тръгне. Защото ти трябва тук, когато тя ти даде любов, когато най-малко заслужаваш, ти трябва да й върнеш.
а не да го помисли за слабост. Мартин ще го помисли за слабост. В периода и в нивото, на което се намира. Какво ще кажете за искреността на продуцентите, която показаха най-накрая след като свърши финала? Аз се скефи много. Показаха с всеки един, т.е. на всеки един гледната точка. Те едва ли не се едно са питали: Мартине, кажи ни ти какво се случва. След това са питали: Даниела, ти кажи ни какво се случва. Аз не го видях това нещо, пропуснах да го. Ти цитираме ли? Може ли да го изкарам да го намеря сега? Можеш, намери го, ще го разказвам, пак ти ще ме поправиш. Аз говорих, тъмън ми звън телефона и в Инстаграм го има. Не забравих, после ми казаха, ама аз не го видях. Това беше много интересно. Много ми хареса как продуцентите тази година са искали да покажат истината, реално какво се случва, защото други години всички се чудим сега Виктор и Виктория дали са заедно, Евгений и Валерия дали са заедно, такива неща, а сега казват. И трите двойки до момента са се разделили. И трите? Да. И трите двойки. И обясняват защо и на всеки гледната точка. Примерно се едно са ги питали и те са си казали, да кажем, Мартин казва, на Мартин това нещо, което ме шокира супер много, е, че той обяснява, че 3 дни след като са се прибрали в София, той е разбрал каква е истинската същност, че е манипулатор Даниела и че всички момичета, които са говорили там, са говорили истината, и другото, което той казва, е, че тя си има приятел. Чакай, моля те, искам да го цитирам. Нека да започнем от... Добре, нека да започнем от... Приятел не се знае дали си има, сигурно си има някой. Да, почваме сега само с Мартин и Даниела, после като заговорим за другите, ще отидем и на тях. Защото приятел означава, че имаш връзка. Тя връзка няма, но със сигурност има някакви взаимоотношения. Така, чакай сега. Сега ще видим. Още от първата седмица след пристигането си в България, Даниела и Мартин влизат в сериозни конфронтации помежду си. Двамата правят няколко опита да оправят отношенията си, но следват само взаимни обвинения. В днешна дата годежа им е развален и двамата не поддържат абсолютно никакви отношения. И сега има Даниела. Имам един от най-красивите спомени, но за съжаление след прибирането ни той значително промени отношението си към мен. Тоест най-вероятно според мен. Тук вече той е спрял да я валидира, както се казва, защото той вече му е било ясно тя какъв човек е още вътре. С него сме на много различен етап, с много различна визия за една връзка. Той не успява да постави нашите отношения като приоритет и това ни раздели. Това е думите на Даниела. Което, нали, за мен означава, че той не е искал да промени изцяло начина си на живот и по цял ден да я валидира от сутрин до вечер. Как ще валидираш, ако той е разбрал, че ти имаш взаимоотношения с друг човек, което, нали... Чакай да цитирай на Мартин. Трябваха ни само 3 дни в България, за да разбера, че Даниела никога не е била искрена с мен и всички, които ме предупреждаваха в Шри-Ланка, са били прави. Видях истинското й лице, след това всичко вече загуби смисъл. Разбрах, че тя има отношения с обвързан мъж още от преди началото на предаването и всъщност съм попаднал на една опитна изпечена лъжкиня. Казах и, че не искам нито да я виждам, нито да я чувам повече и нашите отношения приключиха. Аз съм склонна да вярвам тук на Мартин. Напълно. Дани, колкото и да се опитва да създава образи за себе си, на всички хора, които сме в тези среди, ни е ясно коя е тя. Може да е излъгала много хора пред малкия екран, но това, което е, тя е. Той се беше отказал от нея преди да й предложи, според мен, защото усещаше за какво стана въпрос и след това просто е разбрал. Хубаво е хората да поема отговорност за себе си и да застане и да каже коя е тя. Ще й направя евала. Знаете ли, аз си мисля, че... не да създава, а не да създава фалшиви образи за себе си. Защото това, което Мартин каза, за мен лично е абсолютната истина. По принцип, на мен малко ми е трудно да го повярвам това, че тя наистина да има взаимоотношения с някой друг мъж, докато е в Ергена. Обвързан. Обаче... Що ти е трудно? Не знам, някакси кой обвързан мъж ще има взаимоотношения? Всъщност обвързан, малко повече почват да ми се навързват нещата, но все пак чакай да се доизкажа. Да, харесвам го, защото живее... Просто искам да те подкрепя след малко, когато ще ти го кажа. Да, слушай, това, което исках да кажа е, че съм склонен да вярвам, защото един мъж, когато е много наранен, той тогава въпреки че това не е хубаво, но тогава се злепоставя жената. В случая той злепоставя Даниела, като казва, че пред цяла България, че тя
има връзка с обвързан мъж. Сега ми идва за пример Дани Петканов и Алекс Петканова преди много години, как той беше супер наранен и я злепостави пред цяла България. И за това си мисля, че наистина може да е вярно това нещо и той за това, че е наранен, той се опитва да злепостави Даниел. Да, но има предвид, че и за Дани Петканов, и за Мартин ситуациите са верни. Тоест, всъщност за Мартин не съм сигурна, но за Дани Петканов, да кажем, начинът, по който той злепостави Александър, всъщност се оказа, че цялата тази ситуация е наистина така. Тя си го призна, че е така. Ето сега, защо не вярваш, че всъщност Мартин не е тип човек, който ще застане пред цяла България и ще излъже за подобно нещо. Не, той не лъже. Ама аз точно това казвам, че това ме кара да вярвам, защото един мъж, когато е наранен, той тогава в тази ситуация се опитва по грозен начин да злепостави. Ама това само по себе си не е ли достатъчно нараняване, ако разбереш, че тя имала връзка с обвързан мъж? Именно. Да. Точно това казвам, че заради това съм склонен да повярвам, че това е истина. Тя е имала със сигурност някакви взаимоотношения с някой. Това е, нали, за да се стигне до този човек, нищо не се говори на... аз такива небивилици съм чувала. Но да кажем, че... че има истинност в... Мартин е достатъчно контактен и супер интелигентен, че да може да се здобие с тази информация. И той да може да отсее истина ли е или не. Точно, защото аз наскоро чух, че съм предскачала ограда заради мъж. Господи, кога? Но и съм го чакала пред тях от всичко. Важното е, че не е на затвора. Моля ви се, той мъж да дойде при мен и да ми каже кога съм го чакала пред тях. Много ще ме интересно да запознаем. Така че небивалици в тия неща има. И то огромни небивалици, честно ви казвам. Но Мартин, него пак. Мартин познава толкова много хора, че не мога да ви... даже ние не може да си го представяме. Информация да отиде до Мартин и той си позволи да го каже, означава, че е истина. Само това. Нали, Мартин е много контактен, Мартин познава всеки. Мартин познава сума ти мои приятели, Мартин познава сума ти твои приятели. Мартин познава твои приятели. Убедена съм в това нещо. Разбирате ли? Как си го представям аз? Каца на летищата и му се обаждат по телефона 10 човека. Барто, еди какво си, Даниела, Стоя, Соня. Стигаме те за някакви хора като мене, дето постоянно говорят глупости и представи си за човек, който наистина има какво да кажеш. Да, представи си го това нещо. Склонен съм наистина да го повярвам вече това нещо, че е възможно да е така, но ще бъде много интересно Даниела какво ще каже, защото тя със сигурност ще има друга гледна точка нейна, с която ще разкаже. Тя със сигурност ще се защити. Няма как да разберем каква е истината, но... Аз даже предполагам Даниела какво ще каже. Какво? Той не е направил нито един жест за мен. Тя пак ще го обърне към нея. Защото когато един човек бяга от отговорност, помнете ми думата, той никога няма да застане и да каже да, аз съм имала някакви отношения, те са приключили, например, да се защитиш по някакъв начин. Тя ще застане и ще избяга от отговорност. И затова той си промени отношението. Виждаш ли как тя прехвърля топката? Все едно няма причина той да си промени отношението. Не съм аз причината, той е причината. Не, той е той, който клекна. Той е той, който те валидира. Той е той, който изгони момичетата. Защо ще ги играе тия филми, ако той ще прави такива глупости? Не, той беше влюбен в нея и човека, който трябва според мен да поема отговорност и да си признае пред цяла България за образа, това ще изиграе много добра роля, но тя според мен няма толкова интелекта, за да го направи, да седне да си признае цялата ситуация, защото доста хора я знаеме. Знаете ли, сега се замислих, аз и това и преди малко го казах, но когато един мъж предприема раздяла с една жена, в повече случаи мъжа той държи да бъде джентълмен и да не я злепоставя. Но когато е много наранен, той заради тая болка, той отвътре му идва да я злепостави по някакъв начин. Сега ми идват за пример Йоана, защото с Йоана се разделиха по някакъв по-нормален начин и той Йоана не я злепоставя по никакъв начин, поне до сега. Той постоянно говори добре за Емануела, което това потвърждава сега в момента думите ти. В смисъл, когато един човек предприеме раздялата и иска и жената не е била направила нещо брутално, той съответно иска да запази, как да кажеш, достоинството и той затова, примерно, сега осъзнавам, че той затова и за Йоана говори хубави неща и за Емануела говори хубави неща, но за Даниела не. Ама което означава, че Даниела наистина е направила някаква брутална простотия. Ма то не е брутална простотия, просто го е излъгала. Тя себе си лъже. Какво говорим за него, бе, хора? Тя лъже всички хора, дето си мислят, че тя е това, което показва, че е.
Пак ще ви кажа, Дани готви. Това е лъжа, то образ е лъжа. Добре, защо? Но пред нея не. Защо го представя този образ, че не готви? В смисъл, по този начин... Жената, защото тук трябва интелект. Нали, съжалявам, не искам да я обиждам, но тя трябва да... Защото тя гони друга визия, тя гони визията на вижте ме, аз съм през егото, аз им най-скъпата кола, аз им най-скъпия предмет, което не е вярно. Тя все кара на нещо на някой. Нали, това са глупости. Човека, който и наистина има, той никога няма да го показва. Повярвайте ми, аз сега поне 7 години съм била с швец по текло, 5 години съм била с човек, който имал 40 панеделери и 8 фабрики, зарежда почти цял свят. Няма мъж, който или човек, който наистина да притежава много и да го показва. Няма. Тия хора си ходят с... Това са... Тук е вътрешно състояние. Човек, който показва начало, че има много дефицити. И това е тя. Марки, екстейшъни, мъжа, жената, ние ще се влюбиме в това, което има вътре. Нали, това, което има вън, ще ни привлече. Аз също ще грижа за себе си, не ме разбирате погрешно. Но няма да го задържи и това е Дани. Това всъщност е Дани. Аз съм абсолютно убедена, че това момиче има изключително много повече от това, което показва. И ролята, която играе, е много по-малка от това, което тя е. Пуснала ли е в продажба другата книга? Аз като знам, защото аз сега току-що написах книга, тя току-що ми излезе от печатницата ми излезе току-що. Честито. Благодаря много и като знам колко трудно наистина се пише една книга. Само, че не с цитати като на Дани, наистина да се пише трудно. Да мине редакция, да мине предпечат, защото аз съм издател на моята книга, да си изкараш документи да бъдеш издател. Искам да ви кажа, че това е такъв процес, който не се прави толкова лесно. Нали, наистина не се прави. Моята е психология. Не е излезнала, може би тя не я е довършила според мен. Не, то не е толкова лесно, това искам да кажа. То наистина не е толкова лесно. Аз като знам колко ми отне да си напиша, да си структурирам, да си направя. Аз също и аз сега направих игра. Въобще не е лесно това да се направи. Лесно. Аз искам да прочета сега на Любомира и Виктор и да преминем към тях. Айде, браво. Така. Значи, тяхното е: прибирайки се в България, Любомира и Виктор се отдават на връзката си, но към днешна дата вече не са заедно. Двамата имат различно обяснение за раздялата си. Първо, смяташ ли, че въобще са били заедно след като са излезли? Да, защото тя го харесваше и той нея. Според мен там те пробваха, но не се получи. Сега слушай обяснението на Любомира. Аз бях истински влюбена в Виктор и направих всичко за връзката ни. С времето обаче осъзнах, че неговите чувства към мен не са били искрени. Убедих се, че Виктор има нужда от популярност, а не от любов. Заради възрастта му, аз харесвам Виктор, но заради възрастта му съм склонна да вярвам, че това я е показал, да. Виктор каза: когато се върнахме в България, осъзнахме, че имаме различни виждания, очаквания по важни теми. Дълбоко уважавам Любомира и това, което имахме. Истината най-вероятно е някъде по средата между нейната и моята гледна точка. Тоест, той е знаел тя какво ще каже, щом накрая казва, че истината е някъде по средата. Всъщност, той не казва нищо, а тя казва. Не моля да прочетим, но пак съобщението, той нищо не казва. Той просто горе-долу се опитва да балансира. Той не казва теза, тя казва теза. Тя казва конкретика, а той казва, че... Нито казва имал ли чувства, нямал ли, нищо не казва. Той по-скоро казва това, че по важни теми им се разминават вижданията. Ако наистина тези теми са много важни и се разминават, мога да го защитя, защото, примерно, важна тема е деца. Примерно, представете си, просто пример. Той иска деца, тя не иска. Това е важна тема. Ако за такива теми става въпрос, бих го оправдал. Ама той за това не казва нищо. Той просто фърля нещо. Ако може да каже нещо, нали, например, различават ни се по много теми мненията, аз искам да имам деца, тя не искам, това ще е нещо друго. Това вече ще е конкретно изразено нещо и тогава той ще казва нещо. В случая той не казва нищо. Вижте сега, тук пък тя е наранената в случая и тя го злепоставя. Тук виждаме обратното. Не Мартин да злепоставя Даниела, а Любомира злепоставя Виктор, като тя казва, че той иска само популярност. А пък той не дава никаква конкретика, защото смята, може би, че това е нещо между тях си, което не трябва да излиза пред цяла България. Не знам. Разбира се, че не иска да излиза пред цяла България, ако наистина търси популярност.
Да, И аз няма отида там да се правя на шут, нали, за да... На мен това момиче ми изглеждаше истинско влюбено в него. Ма на мене... Да. Ма не само тя. И Клаудия ми изглеждаше. Да. Те двете бяха някак много... те ми бяха сходни до някъде и много... Някак той Виктор беше така... Плюеха го хората, че е момче, че само той не е мъж от другите, обаче пък едва ли не най-ценностните момичета се паднаха за него. Ама и само да кажа, Виктор много по-добре се справи от този другия Васил, моля. Сега обаче аз искам да прочета и на Васил, да. Защото толкова голям контраст има между трите връзки, как са се развили. Нали, в случая Мартин нали, напада Даниела, нали, Любомира говори за Виктор, нали, че едва ли не е било само и сега гледай Васил и Адриана какви отношения имат. Така. За любовното приключение на Адриана и Васил, се пренася в България. Но след месец и половина осъзнават, че между тях надделява приятелството и прекратяват интимната си връзка. В момента двамата имат прекрасни отношения с уважение и разбиране. И сега следва Адриана, което много ми харесва как се е изразила за Васил. Васил винаги ще взема специално място в сърцето ми и съм благодарен, че срещнах човек като него. За мен любовта е успешна не само когато остане завинаги, а когато остави положителна следа и те научи на нещо важно. Спомените ще ни топлят, а приятелството си остава. И той казва: Ади е прекрасна жена с изключително чиста душа и заслужава най-доброто отношение и любов, които аз, за съжаление, не можах да й дам. Останахме приятели, защото имаме рядко срещана комуникация и разбирателство. Благодарен съм за всеки момент, който изживяхме заедно. Много яко и мен ме кефи как се е развил, нали, смисъл как се развили нещата, как говорят един за друг. Да, това са двама интелигентни души, които според мен на него му липсва любов към нея и това е усетено от нея и тя просто не е развила женския си потенциал. То се личи и по това, което са написали. За да може една жена наистина да се влюби и да почне да гори, тя се нуждае от мъжа. Според мен той е липсвал. И аз съм напълно съгласен с това нещо. И точно така, това са двама интелигентни хора, които никой не е наранил от другия кой знае колко, защото и двамата не са имали кой знае какви очаквания от другия. А не му ли прави чест, че се признава? Че се признава, че не е могъл да й го даде. Ако той го е написал на някой редактор, да. Защото не съм сигурна дали не ми изглежда написано като от редактор на нито един от хората. Да, такова ли са думите? За мен той не се държеше... Според мен на него много му личеше незнанието какво прави там. Не ми харесва като Ерген, визуално е симпатично момче, но нищо друго. Просто не го усещам. Според мен Ади беше по-отдадена и навън е било същото. И Евалата, че си го казва, ако наистина го е казал, защото той е казал, прекалено е добра за мен, аз заслужавам друго. А тук продукцията ни казва, че един месец горе-долу след като се върне, така ли, месец и половина, не е ли това точно времето, в което Васил влиза в Ергенът? Възможно ли е те до тогава да са имали едни хубави взаимоотношения и той се появява на екран и тя почва да вижда примерно нещо, което не иска да вижда и това да й влияе? Не, според мен на него му липсват емоции към нея. Такива каквито, за да говорим за връзка. Той изглежда не емоционален по принцип. На мен ми изглеждаше, че към нея има емоции, защото имаше огромна разлика от това. Неговата среща с Росица, той как е един такъв дървен стоунфейс и се появява Ади и той почва да грее един такъв усмихва се. Да, но има предвид, че това идва и от момичето, защото Ади тя си е такава. Може да си го е позволил, просто защото ти е харесвал, но да нямат химията, от която се нуждаят, да нямат, не знаеш за връзка, че се нуждаеш и от малко токсичност. Сексуалното привличане, примерно. Не е факт. Нали, заговориме за такава връзка. Не ти говоря за хора на моята възраст, за хора на тяхната възраст ти говоря. Те се нуждаят от някаква тръпка. Те са на 30. Пак 10 на години не са и на 30. На 27 са. Той е на 29, тя е на 31-2. Тя е по-голяма от него. Да. Мисля, че са по-малки. Има още, може би, какво да си вземат като токсичност. Той, чакай, защо трябва да имат нужда от малко токсичност? Защото хората го наричат страст това нещо. Как да ви го обясна? Аз ако ви извада всичко, което съм научила, всичко, което съм видяла и цялата статистика, която имаш, ще стане лошо.
Хората не ги привлича онази смирено спокойствие и такова, привлича ги онова сега той какво прави, какво, защо? И това е болка, това е страст, това е точно страстта. Хората го бъркат с страстта, това е токсичност. Дайте да си го кажем, страст или токсичност. 100% съм съгласна. И тогава идва и секса, защото ти нямаш търпение да го усетиш този човек, нали, че той е твой, защото вие водите битка. И ти така се... той е мой, нали. Но това не е любов, истинска, така божествена, каквато аз наричам като думата любов. Това е битка. Ние винаги, като излезем от личността, нали, ние винаги се обичаме. Аз те обичам бившия си, обичам по-бившия си, обичам хората, аз ги обичам. Но като личност, аз не те обичам. Що? Защото там има его. Аз не те обичам, защото ти това, защото ти не ми даваш това, защото ти ми правиш това, защото ти ме слагаш в критерии, защото ти... Ма това е личността, това не е духа. Ясминче, Ади и Васко спаха заедно. Според теб, спаха ли? Да. Чакай да чуя нея, защото тя цял сезон тук ми говори някакви пълни глупости. Не искам да обсъждам на такива теми, но... Какво мислиш? Със сигурност мисля, че дали са там или след като си тръгнали веднага, не съм 100% убедена, но може би да и може би според мен го е нямало. Защото много е важно, може двама души да се разбират, но ако няма сексуална съвместимост все между двамата и сексуално привличане между двамата, вече нещата коренят към приятелство. Даже затова смятам, че и така се получили нещата. Защото това нещо според мен не е на толкова на физическо ниво, колкото на някакво вътрешно, да, някакво привлича да го усетиш, енергийно да го усетиш по-скоро. Даже не и емоционално, по-скоро енергийно да го усетиш, това да е твой човек да те кефи, нали? Това е толкова важно за една връзка и няма ли го, просто не виждам как мога да има бъдеще там. Да, точно това е според мен. Тя е озряла малко повече от него, според мен. Да. И това може би им пречи да се случи страстта, която, видимо, според мен им липсва. Дори при допира, там докато той гушкаше, докато спът, нали, те неща се усещат. Сега всяка от нас смятам, че имала и такава връзка, където, нали, секса е въртял всичко и такава, която други неща са въртели връзката. Разликата е къде е. Смяташ ли, че може да има връзка, в която секса не е окей и не се привличат на такова ниво? Да не е окей, не смятам, че може да има. Да бъде на нормално ниво, нали, смятам, че може. Когато има много искри огън в секса, в други неща куцат, нали, знаете, за всяко нещо си има цена. Ние плащаме цена. Според мен истината и смирението, което аз наистина търся, смирение и радост в живота си, е някъде по средата. Нали, знаеш как казвам? Не да е лошо, не да е супер такова, дето, нали, това само ти върти връзката, някъде е тук. Има хора, за които секса не е толкова важен. Много са малко тия хора, но някак просто тия хора не са сексуални. Някой не има отворил сексуалната чакра. Възможно, да, най-вероятно да. Нали знаеш хората как казват, че секса и парите въртят света? Въртят го, разбира се. Сега секса е едно секундно свързване. Едно секундно успокоение, един момент, в който се свързваш. Не може защо да не е важен. Секунда? Защото ти за една секунда приключва. Секса ли, бе? Какви сте мъже? Не, нямам това предвид. За оргазъма, за кулминацията на секса говоря, то това е. Нали, върховното усещане, че сме едно цяло. Секунда е колко е? Колко време те държи оргазъма? Чак секунда. Колко време те държи? Малко повече. Със сигурност. Не, със сигурност малко повече. Има случаи, примерно почти минута. Значи искам хронометъра да си пуснеш да виж, че не е минута. Има случаи. Не да говорим за отпускането, защото след оргазма идва отпускане, нали? То също е хубаво. Говорим за самия оргазъм. Как минута ти ще... Добре, вие кажете. Вие кажете, защото вие получавате оргазъм. Според мен сигурност не е една минута, може да е повече от една секунда сигурност, но... Аз го ориентирам към 10 секунди. Ще пусна хронометър. Пусни, моля. Чакай!
Да пусна хронометър. Шегувам се, разбира се. Но е онова сливане, което... Секс е много важно нещо, разбира се. Ето, да отворим и тази тема, много набързо да минем през нея. Ние сме говорили много пъти в нашия подкаст, не знам колко е окей да го говорим това нещо, но според мен в този ерген и тримата ергени правиха секс. И Виктор с Любомира, и Васко и Ади, и Мартин и Даниела. Аз пропуснах епизода, съм пропуснала с Виктор и Любомира. Кога са правили? То за нито едно, не една от връзките, не е потвърдено. Просто аз си спекулирам, защото ми изглеждаха и двамата... Мартин щеше да й откъсне главата от нерви, ако не беше, нали? А пък и толкова време вече там да спят заедно, няма шанс. Още е първата вечер. Както и да е. Виктор и Любомира, те спаха заедно в едно легло и на сутринта и двамата изглеждаха супер щастливи. И бяха много. Да, добре. Ама това е фактор. Абсолютен фактор. Добре, защо особено при жената. Смятате, че двама човек, които се харесват и ги затворят в една стая, няма да правят секс, разбираш, че правят. Мен, ако бяха затворили с Виктор в една стая, нали, накрая, ако не бях отказала Рокля, ако не бях отказала Роза, защо да не правя секс с него? Обясним го, моля се на нея. Има ли някаква адекватна, аз не смятам, че адекватна причина да не правиш, аз не бих. Ако ти си неговата избраница? Да, чакай, ти го харесваш този човек, що не би? Не знам, в реалитето не би. Ама не, ти пак си човек там, да знаеш. Това не си... Ама там камери няма. Така. Те си тръгват камерите. Аз, примерно, си спомням една ситуация, в която ние сме в буса и ние не сме в камери вече и ние си се целувахме и се държахме за ръка много по-топло, отколкото като бяхме пред камери. Защото тогава ти можеш да се отпуснеш на този човек. Защо? Ако ти наистина го харесва. Аз наистина го харесвах. Аз не знам той дали е имал сексуален нагон към мен или защо ме е целувал не пред камери и такова. Аз го харесвах и ако мен ме бяха затворили в една стая, нали, ако бях последна и такова, защо? В крайна сметка аз съм го избрала. Аз съм там за него. Защо? Да, я дай отговор. Защо? Не знам, аз не бих. Не бих. Притеснявам се. Притеснявам се. Няма да има ти знаеш, че няма обаче камери. На другия ден каква... Нали го говорихме миналия път, че примерно аз бих се притеснила след това на другия ден реакцията ми, дали няма да се разбере. Дали... Ма то така ли на другия ден, дали си го правил или не си го правите, пак ще ви гушнат там и айде, събудете се тук. Що? И ти пак ще имаш реакция при всички положения и пак хората ще спекулират, ако сте спали в едно легло, че сте правили нещо. Ама и какво лошо има да правят, ако се обичат и се харесват? Тя така говори, защото не е била там, може би. Ще си харесваш ти някой месеци нещо, примерно ще имаш някакви желания и нужди и няма да правиш нищо. Айде малко по-сериозно. Буквално аз не съм правила, защото не съм имала тази възможност и му отказах преди края. Нали, иначе искам... Не, по средата на това няма да го направя. Никога. Защото не го знам. Няма със сигурност. Но в края, когато аз знам, че съм неговото момиче, защо да не? Ясминката няма вече какво да каже. Пак само ще каже, аз не бих. Аз не бих. Да, не би. Добре, дайте да обсъдим Васко за това, където излъга Роси и след това вече, където беше искрен към нея и каза, че я е излагал. Какво смятате за това нещо? Трябваше ли да го направи? Кое беше най-правилно? Не е много мъжка постъпка, но в крайна сметка той от хората, които не обича да поема отговорности за това, което прави, личи му на визията даже. И да, в моите очи наистина му личи. И той се опита да не я засегне, нали, което е окей човешко качество, но не и мъжко. Защото ние трябва да заставаме дори с цената на това да обидиме някой, да бъдем искрени със себе си и с него, защото иначе му създаваш илюзии. Нали? Това е един дълбок разговор. Но той го направи много бързо, без да го помисли, за това е излъга. Да, той нямаше време да помисли. Със сигурност на всеки един от нас не се е случвало, така чай да не го съдим толкова тежко. Да, и аз така мисля. Всеки един от нас не се е случвало такова нещо. Аз също съм искала да излъжа, за да предпаза някой. Аз съм можела да постъпа много по-коректно. Нали, не е нещо, за което трябва да го съдим, защото абсолютно съм сигурна, че всеки му се е случвало, но като цяло аз него нещо не е лъжа, по-скоро
как да кажеш, благородна лъжа или по-скоро... Да. Необмислена благородна лъжа, да речем. Ето тук, за пример, можем да дадем. Мартин по-рано го направи това с някой от момичетата, не се сещам с коя, но той пък имаше време да го обмисли. Васко нямаше никакво време, защото, примерно, при Мартин някой от момичетата, ето, Николина ли беше още в началото, която отказа Роза. И той не очакваше тя да откаже Роза, а в същото време си беше намислил на кое от момичетата няма да даде Роза. И той каза, аз няма да бъда лицемерен, беше си човек на думата и не й даде Роза на това момиче, въпреки че имаше възможност да я остави още една седмица. Той си каза, аз така или иначе нямаше да ти дам Роза, няма как сега да ти дам, не искам да съм лицемерен. А може би разликата в годините и на това, че Мартин има повече опит. И това, че той... На мен се вижда и по-искрен. Той малко да му пука, как така, пердея малко. Да, като се замисля, реално, той нямаше време да го обмисли. Той в момента на церемонията разбра, че това момиче няма да му приеме Роза. Опит. Може би е опит, наистина. Опит и това, че той е разбирал, защото е направил 3 пъти като Васко, видял, че няма да стане и решил да бъде искан пред себе си и пред другите хора. Всички ние правим нещата, които направи Васко, така че... И Васко накрая сега пред ултара ли, не знам какво беше това, където той и призна, че е излагал. На мен ми стана искрено тъпо за нея, но нямаше какво друго направи. Трябваше да я го каже това нещо, защото тя пък иначе после по телевизията щеше да го види още по-гадно. Но според мен тя трябва да е усетила на къде вървят точно нещата, така. Защото разликата не е в отношението... жертва, за каквато се прави, да. Разликата в отношението между него и Роси, него и Адриана се личи много сериозно. Съм сигурна, че Роси го е усетила и видял. То имам чувство, че няма как да не го усетиш на къде вървят нещата. Ама моля ти се, всички знаеха за Косаря и нейният въпрос въобще не беше нужен. Дали тя е второ... Да, това не беше нужен този въобще въпрос, защото тя знаеш от тези 3 момичета, не може да не знаеш при положение, че ти виждаш кой е първи, втори и трети. Да, ама тя иска да го изпробва и да види какво ще каже. Той и после тя му повярва. Но, какво казваш, искаше да му повярва. Да. Искаше и се много. Тази отговорност не е негова. Ама, казваш, че на нея личи отношението с Адриана и Васко и отношението на Васко и Роси. Тя откъде ще знае той как се отнася с Адриана, когато те са само двамата, и виждаш, че той се отнася и с Роси много добре и се целуваха с нея 15 пъти. Не е така, човек, защото разликата... Той малко седи до Роси дървен. Сещаш ли се един такъв? Да. Не може да се отпусне, докато с Ади е такъв, се парзарят, скачат, се радват. Тя това не го знае. Някакси на срещите, да, обаче то се усеща, според мен, на общите срещи, то се усеща чисто енергийно, как начинът, по който той отива и говори с Ади, и начинът, по който един такъв държи етикет пред Роси. Един човек държи ли за мен етикет пред жената, не е искрен в чувството. Той защо не отиде с Роси? Пак съм пропуснала нещо в хотела. Той ли не е пожелал? Да. Той не пожела. Сега. Ама тя Роси няма как да знае той дали е пожелал да отиде с Адриана, защото... Той не знае, че отишъл с Адриана. Да. Тя не знае. Няма как да знаеш. Аз бях чак да предполагам. Ти? Може би не знам. Ама ще предполагаш. Ти ще бъдеш в един страх. Тя виж, че тя пък си казваше, не, аз съм категорична и съм сигурна, че той е с мен. Тоест, той и даваше някакви надежди и тя вярваше. Дали той, дали някой редактор, никой не знае. Да. Никой не знае. Да. Защото според мен си личеше и тя би трябвало да го види. Наистина. Защото това, което аз съм гледала, си личеше много, че той няма никакъв интерес почти към нея. Ма той се държеше така с етикет с всички дами. Единствено само с Ади ми се струваше, че се отпуска малко повече. И Косара. С Косара, да. С Косара пак си държеше етикет. Не, с Косара се отпусна няколко пъти, видя, че стъпи на криво, не трябва да се отпуска и се върна обратно в етикета. Да, а тя Косара каза в едно от това, че единствено нещо, което да съжалява е целувката си с Васко, което е много грубо за мен. Как така ти си преживяла там някакви работи, случили ли се и съжаляваш за една целувка? За мен това не е окей. Защото зле поставиш този човек. В крайна сметка, вие сте имали някакви преживявания заедно. Това с Косара, между другото, беше напълно очаквано тя да си тръгне. Вие очаквахте ли го? Че тя... Да. Аз даже мисля, че по-рано ще. Да, защото тя не го харесваше. Тя си играеше играта. Тя харесваше от всичките. Само Мартин. Просто знаеш, че няма никакъв шанс с него. Моля ви се, то си личи от километри. Което, ако е така, би я направил доста добър стратег. Ма тя е.
добър стратег. Тя от всичките тези мъже харесваше само и единствено Мартин. Това, който не го е видял, не знам. Да, опитваше се там да го играе, но тя знаеше, че няма никакъв шанс Мартин. И тя е изключително интелигентна жена, която си играе картите много добре, но тя не е искрена жена. А защо смятате, че тя нямала абсолютно никакъв шанс с Мартин? Тя ми се струва от момиче тип за Мартин. В смисъл, въпреки че няма, да кажем, корекции, гърди и така нататък, може би вече има, нямам идея, но тя ми изглежда като жена, която Мартин би харесал и той неведнъж се опитваше да й дава роза. Да й дава роза, да си го направи по-интересно, не за да я сложи в фаворитките си. Според мен би била от фаворитките. Не, според мен беше от фаворитките си, но той прекалено много валидираше Даниела на този ранен етап, когато тя се отказва от него. Значи не му е била фаворитка. Беше според мен в топ 3, със сигурност. Аз така ги подреждам: Даниела, Косара, Мартина. Мартина още в самото начало показа, че към нея има много голямо сексуално влечение, че тя го кефи като жена и така нататък, но той обича игрите и обича да му е интересно, обича да си играят. И това, че Мартина не е такъв човек, тя е много искрен човек и много такъв, как да кажа, човечен. Това според мен беше причината той да не я сложи Косара просто не търси мъж като Мартин, който така излиза на нея и трябва по-скромен мъж, който тя да може да регулира, да го оформи, но пък същото време да си има мъжките качества. Което е много трудно. Успех, Косара! Успех! Сещаш ли се за някой такъв мъж, който тя да може да го контролира, в същото време той да си има мъжките качества? Защото малко се бие едно с друго и... Не, тя трябва да има женските, за да го направи. В какъв смисъл? Трябва да има женските, за да... Да, разбрахте. Да. Трябва малко повече... Мекота. Да го играе. И да му гали егото. А сега видеото, което излезна с Косара и Мартин в дискотеката, смятаме ли ние тримата, че Косара и Мартин могат да имат нещо общо сега? Не смятаме. Но ако имаше мимолетно. Да. Ще веднъж, два пъти, три пъти. Не, Косара не е тип за Мартин. Вие... Не е негов тип. Но факт е, че той я хареса. Ама харесва, той Мартин харесва всичко хубаво. Тя Косара е хубава. Ама вижте, тя Косара също можеше да му от фаворитките, ако тя му беше откликнала, защото примерно Даниела му откликваше и тя му стана фаворитка топ 1. А Косара в нито един момент не му даде, да я знам, някакъв шанс. Защото е интелигентна жена и знае къде са и възможностите. Аз съм абсолютно сигурна, че заради това. Тя единственият мъж, който харесваше там, беше Мартин. Това е моето мнение категорично. Просто тя знаеше, че там няма никакъв шанс спрямо това кой е той, коя е тя, какви... Да, те могат да имат нещо общо, но ще е много краткосрочно и мимолетно. Всеки път говориме, всеки път Мартин. Ама той направи, сега няма какво си говорим, той направи, на мен беше само той интересен, разбирате ли? Да. Защото искрен, защото нахакан. Не беше само той интересен. Истина, той сега в момента толкова много дигна летвата, че аз не знам до година какъв ерген трябва да извикат, за да е толкова интересно, както с Мартин. Ами някой истински. Сещате ли се за някой? По-истински. Филип Буков. Той би бил интересен. Той ще ги прави много нермадан. Шу. Той е много такъв забавен и няма да държи той етикет, въпреки че той Мартин не държеше етикет. Не държеше грам етикет, беше супер искрен. Смятам, че Филип Буков също бъде толкова искрен. Аз знам, че те е отказал няколко пъти. Да. Така че по-скоро няма да е. Те ще му предложат някакъв хубав хонорар и той ще се навие в един момент. Зависи колко хубав хонорар му предложат. Ще имат. Как се казва, всеки има цена. Аз четох една статия, сега да ви споделя, според мен е жълта, не знам, вие ще си кажете мнението. Разкриват хонорарите на Мартин и на Виктор ергените. Аз не знам. Значи за Мартин пишат 250 хиляди, за Виктор 140 хиляди. Какво смятате ви? Абсурд. Не, а за Мартин според мен е по-малко. За Виктор със сигурност не е толкова взел. 50 хиляди смятам, че взима човек. Така мисля. Малко повече, може би за Мартин говоря специално, защото Мартин за 50 бона няма да си... Мартин, според мен, той обича екрана, той обича камерата, той... знаете ли, някой път, като ми предложат, някакви участия такова, спрямо, не винаги го таком спрямо парите. Защото някой път аз за цял ден работа ще изкарам повече. Или с една кампания ще изкарам повече, просто ми харесва. Да разнообразявам. Нали, разбира се, не винаги се прави за пари, но трябва да има и
някакъв бил, защото това са 2 месеца от живота ти. Ти ставаш и заминаваш, ти имаш сметки, аз поне имам доста сметки, как така? Как така без пари или за... Мартин има пасивни доходи, така че той не му трябва да е там, за да изкарва пари. Защото Мартин не е като да се бори, нали, за оцеляване. Абсолютно, така че смятам, че абсолютно на Мартин му е било сета. Той просто обича камерата, той обича да е на екран, обича да е в устите на хората някакси. Той е такъв, той е идеалния... как да кажа? Идеалният реалити герой. Дето сега в момента, ако не участва в следващия VIP или Big Brother, ще се очудя. Няма да го гледам. Защо? Аз с удоволствие бих влязла. Къща на Big Brother, VIP Brother. Казвам, ако не участва, няма да го гледам. Ама то ще е интересно той да влезе. Разбира се, че ще е интересно. Да. Значи искам да гледам него и Луна в един сезон. Не, Луна вече... Като цяло Луна и такива образи, с който и да влязат, те ще са интересни, защото никой няма да може да ги търпи и всеки ще е в някаква конфронтация с Луна, с колаги. Ама това е същността на този тип реалити предаване. Вече, нали, това говорихме, че... Да вкарват дразнители, за да експериментират с хората. Това говорихме в предни подкасти с тебе, че вече не залагат баш на това телевизията. Трябва според мен. Ти в миналия подкаст каза, че си доволна, че... В Ергена, да, говоря ти, примерно сега, специално за Big Brother, вкарват една група хора, която ако всички са нормални, интелигентни, какво ще гледаме на този екран? Трябва да има дразнители, да дразнят интелигентните хора, за да ги провокират, нали? То реално това е социален експеримент. Не, много интелигентният човек дори да бъде подразнен, няма да си каже, в смисъл няма да го изяви. Гарантирам ти, че всеки един, колкото и да е интелигентен, на някакъв етап ще поддаде. Като дразнители тип Колаген и Луна, това са хора, които могат да изкарат най-интелигентният човек да се тезва. И толкова си там в средата, повярвайте ми, че може. Аз си спомням в Hell's Kitchen, виждах Бони само веднъж на седмица и ми повлияваше за цялата седмица. Представете си да живея с нея. Вие имахте нещо. Тя ми повлияваше наистина. Представете това да живееш с такъв тип човек. Да, какви бяха спречкванията там между вас? Я припомня. Няма спречквания, просто тя постоянно дудня, меша ти се, ти искаш да просто пространство да си имаш, то не ти дава да имаш, разбираш ли? Това са такива хора, които постоянно искат те и в един момент аз съм човек, който много си обича пространството, много си обича тишината, аз не обичам хора, които викат и направо това ме побърква. И аз пък съм искрена, аз ще си кажа всичко такова каквото е, дори да ме изложи, защото по някой път, разбира се, и аз си влизам в сенките. И мен въобще не ми интересува дали ще си изложа и аз съм си искрена и това е супер реалити образ просто. Точно това им трябва. Защото аз обичам тишина, аз не обичам да ми викат на главата. Това много ме бесява. Алекс, теб да те очакваме ли скоро някъде да те гледаме? Ти каза... Муха в супата! Гледайте ни! Не знам дали трябваше да го казвам. Те ще почнат всеки момент да го рекламират. Така, муха в супата. Аз друго имах предвид. Това муха в супата, то ще бъде интересно, но кратко за някое друго по-голямо реалити, защото ти преди малко каза Big Brother, VIP Brother. Бих разбира се, какво предложение ми дадат, защото това е много време и много ресурс на нерви, на вътрешен свят и така че зависи от предложението, което ми предложи с удоволствие. Бих се явила в Вибра, защото това е голям експеримент с теб, с личността ти, с това къде са твоите слабости, защото всеки един от нас ги има. Нали, да продължавам да се експериментирам със себе си с голямо удоволствие. Ти вече колко реалитета имаш зад гърба си? Къща на инфлуенсърите, Ергенът, разбира се, и Hell's Kitchen, такова голямо реалити. Да. Всички други са предавания, има много. Да. Много. Ясмин, че ти би ли влязла в VIP Brother или Big Brother? Не. Защо? Не ме канете, няма да вляза. Защото аз се познавам себе си като характер и знам, че аз въобще не мога да се държа, как да кажа, запазя етикет или да се държа както и да е било. Аз много се подавам на провокации и мисля, че ще се изложа много. Виж, частта от нас, която е тъмна, тя не е излагане. Това сме ние. И според мен е подходящо да се показва, защото тия, дето седат мирни и кротки, това са роли. Защото когато един човек ти си в такава среда, ти не се чувстваш добре и седиш и го стискаш на цената на това да изглеждаш добре, по-добре си покажи себе си, защото
в света е там в апартамента до нас стават скандали. В долу на етажа пък стават скандали. Насякъде стават и то грозни скандали. Няма красиви скандали. Ако имаш някакъв вече придобит образ и ако влезеш в някакво реалити, където могат да ти отчернят моят образ е по принцип направо страхотно. Ама виж, че има много хора, които ти симпатизират. Много хора ме мразят и смятам, че влизайки в такова едно реалити предаване, ще събера още повече хора, които ще ме мразят. Знаеш ли, хората, които те мразят, са най-неосъзнатите хора. Какво те интересува? Защото те мразят тъмнината, която те притежават. Защото един осъзнат човек ще знае, че и той има тъмнина и няма да те мрази. Даже напротив, ще ти даде адмирация, че си способна да поемеш всичко, което идва след това, да бъдеш себе, защото всички тези хора, де те съдат, я има тази тъмнина. И няма как аз да се интересувам от какво мислят някакви хора, абсолютно неадекватни, дето ме съдат за нещо, което притежават и те. Нали, но не могат да поемат отговорност за него. Какво? Аз ще взимам някакъв пример от тях. Не, мерси. При мен ситуацията е от както съм започнала да занимавам с социални мрежи, винаги е било така. Да кажем, сега съм с дънки, погледна етаж, то е с дънки. Ако съм с пола, погледна етаж, то е с пола. Ако съм с такива крака, що е така. Ако се кръстосвам, какво си кръстосва тия дебели баджаци. Винаги е така. Ако, примерно, кихна, що киха. Купя си дрехи на Гес. Ма ти за каква се мислиш дрехи? Купя си дрехи на Зара. Ма то Зара е станало много скъпо, ти що за Зара? Сега тук ние бедните нямаме пари. Ти богатата си купуваш дрехи от Зара. И това е за всяко едно нещо, което купя. Ако си купя от Пепко, пак ще има. Ма ти вчера си купи дрехи, сега що днес си купуваш много. Или вас мизерите, че купуваш от Пепко. Да, абсолютно. Ма въобще, това са хора. Точно тези хора грам не ги чувам, даже не ги виждам. А ония ден едно момиче ми обяснява за Милениум там, затова аз се умрях от смях, развише мене, аз се смея с глас, защото те ми обяснява къде е бил хотела за изкарване на пари. Аз не знаех, че в Милениум се изкарват пари. Аз ще им кажа на рецепцията, че не съм изкарвал 1 лев от тях. Разбираш ли? Това са забавни неща. Мене като ми остане свободно време, бих им отговорила, защото ми е забавно. Това са забавни хора, но това не са хора, които могат да коснат. Забавни. Забавни са? Не знам, аз затова аз му казах на Ники няколко пъти, аз по принцип избягам да чета коментарите. Чета само такива тип коментари, които примерно сега като зададем въпрос на аудиторията, те ако решат да се включат интелигентно по темата, тия ги чета, но там където видя тая защо, направо скипвам, ама Ясмин, направо скипвам. Даже не ги дочитам, не ме интересува, защото като всеки един нормален човек и на мен ми става тъпо, и на мен ми става гадно. Съответно, майка ми много чете коментари, на нея и е супер гадно, защото аз приносявам супер лоша алергия и се борим много, ходим на много прегледи и на неща и много ми е тежка. В смисъл, приемам лекарства и така нататък. И когато, примерно тук в подкаста ми се случи да ми се взят очите, да кихна или каквото и да е било, хората отдолу реагират супер гадно и супер агресивно, при положение, че много хора имат алергия и много хора, на които им се случва, знаят какво и знаят, че трудно се справяш това нещо. Майка ми знае колко трудно се справям с тази алергия и страшно много я боли хората, които ме нападат супер агресивно и грубо, заради нещо, което не е под мой контрол. Кажи на прекрасната ти майка да се замисли за миг. Кой нормален и адекватен, съзнателен човек ще почне и ще намери време да коментира негативно твоята кихане и кашляне, при положение, че всички ние кихаме и кашляме? Нали, това са хора, дет не трябва да им става никакво... Не, тук извинявай, че те прекъсвам. Тук наистина е наша грешката, защото имахме един подкаст, в който ни беше на гости Кукушев. Знаеш Госен Кукушев, той е много интересен и чакан гост от много хора. Тогава Ясмин нещо, капките ли си беше забравила, не знам какво. И тя тогава имаше проблеми с носа и смърчеше, обаче микрофона беше тук. Тук грешката е и моя, че аз не и дръпнах микрофона и че нямам после как да го изолирам. И това е подразнило много хора, защото примерно в минутата по няколко пъти... Ама не, то имаше и от предни подкасти, когато ми се взяха очите, също много хора реагираха така. В смисъл, общо взето... Как може да дразни такова нещо? Ходи на фитнес, изкарвай си бесовете, не можеш да си изкараш бесовете, защото някой шмърка на микрофона. Стига. Стига. В смисъл, може да кажеш, може да напишеш, примерно, моля ви другия път, еди, какво си, еди, що си. Те са много агресивни. Мен това ме напряга. Ние, примерно, ако те го напишат по някакъв нормален начин, нали, примерно, през целия подкаст ме дразнеше, че тя смъркаше на микрофона. Може ли следващия път да дръпнете микрофона, или ако нещо има да не участва в подкаста, или някакъв по-нормален начин да го кажеш. Агресията, която влагат в тия коментари,
Това е нещо, което ме напряга, нещо, което напряга майка ми. Аз затова чета много рядко, даже се забавлявам с тези, които не са позитивни. Никога не дайте забравяте, че това са те. Те виждат себе си в теб. Ние сме огледала на хората. Ние не сме... Това, което ние виждаме в другите хора, всъщност сме ние. Алекс, много ти благодарим, че ни гостува. Благодаря. Много щастлива. Беше супер приятен събеседник и до година за Ергенът отново със сигурност Ерген пак. 5. Да, пак ще се видим, пък защо не и преди това. Да, нали ще има някакъв друг Ерген сега там. Да, това ще е супер интересно. Доколко знам, това ще бъде септември, ще има двойки, 10 мъже, 10 жени, ще бъде много интересно, така че и за там със сигурност ще се видим с теб. Може пък и за нещо друго. Сега ще видим къща на инфлуенсърите или нещо, или каквото ни стане интересно, искаме да коментираме. С голямо удоволствие. Супер, благодарим ти още веднъж. Благодарим ви, хора, които сте стигнали до тук, че ни отделихте от времето си да ни гледате. Имаме промокод, пак казваме, за красивата жена, Чакалкаст 20. Поръчайте си от тях, поръчайте си играта ми Стани реалити звезда, stantvзвезда.com. Оставяме линк в описанието. Оставяме линкове в описанието и на нашите инстаграми на тримата, който иска да ни следи, да види какво се случва. Точно така, последвайте ни. Оставете ни коментар задължително тук за вашето мнение за нещата, които ние поговорихме и до нови срещи!